Видяхте историите на част от децата и семействата, на които помогнахме в област Шумен. До момента, благодарение на работата на Семейно-консултативния център, подкрепен от УНИЦЕФ, в областта са посетени над 3300 семейства. На всяко от тях е осигурена нужната му подкрепа за достъп до здраве, образование и социални услуги. Осигурихме семейство за над 190 деца в приемна грижа. И така предотвратихме настаняването им в институция. Помогнахме на близо 200 деца да останат с родителите си и да не бъдат изоставени. Над 135 деца, които не бяха посещавали детска градина, се подготвиха за училище и вече са успешни ученици. Медицинските сестри на Център за майчино и детско здраве, само за 6 месеца, откакто съществува центъра, са направили над 2600 домашни посещения в 1500 семейства в областта. На всяко от тях е осигурена нужната му подкрепа. Насърчаване за кърмене и пълноценно хранене, насоки за грижа за здравето и развитието на детето и помощ в първите най-трудни дни след раждането, когато майката се прибира вкъщи с новороденото си и се чувства неуверена с крехкото същество в ръцете си. Тогава, когато има нужда някой да й покаже как да го кърми, къпе, да обработва пъпчето и прави масажи на бебето. Сестрите са до майките и бащите, за да им помогнат да изградят здрава връзка със своето дете. Първите стъпки са направени. Създадохме услуги, които намаляват ефекта на бедността върху децата и подпомогнахме нуждаещите се семейства. Помогнахме на много семейства, но пътят към промяната е дълъг и имаме нужда от вас. Нашата мисия е да достигнем до всяко дете, дори в най-отдалеченото кътче на страната. Защото всички деца имат равни права и заслужават равни възможности. За някои от тях времето изтича. Те не могат да чакат. Бъдещето им се гради сега. Всяка сутрин хиляди деца се събуждат с надеждата някой като теб да промени живота им. Бъди промяната, която искаш да видиш в света. Подкрепи мисията на УНИЦЕФ всяко дете да има бъдеще, защото всяко дете е важно. Изпрати SMS с цифра 2 или 5 на 1021 и бъди благодетел с месечни дарения към УНИЦЕФ от 2 или 5 лева.